Тай, здрасти хора! Кво става? Кво правите? Аз пак нещо викам в каската, не знам защо. Читай. Днеска съм в супер настроение. Времето е хубаво, реших да изкарам мотора. Малко и той да види свят. Стига с тия гаражни логове и т.н. нататък. Попрея, отивам до сервисчето да видя какво става, какво не става. Вижте сега, приятели, от най-външната част обикаля цялото кръгово. Той са, нямам думи, просто хората. Не знам в другите градове как е, но в Сливен положението е мега зле. Изобщо не знаят никакви правилници, нищо не знаят. Ами, май съм аз. Нито правилници, нищо. Е така. Реших малко да поразвоза лекичко днеска. По-такова лежерно. Градско. Че не съм карал този мотора. Аз и нямах за страховка, де. Но и не съм го и карал. Обаче днеска времето сутринта беше добре, сега нещо взява се заоблачава и го дават, може и да завали след обяд. Ще видим. Замислил съм да се взема нови огледала за мотора. Обаче пък се чуда. Защото няма да имам толкова добра видимост, колкото с тези. И се чуда общо взето какво да правя. Дали да взема между няколко модела се чуда. Едните са и тук по-такива прибрани стоят. А другите са огледала и тук на дръжките отстрани. Тук какво огледала, ще взема само едно. Обаче пък няма да мога да виждам назад абсолютно нищо, трябва да се извъртам постоянно. Което и това не е много яко. Тъй че не знам, трябва да видим да се помисля дали те да остана. Защото честно казвам, че огледала са ми супер, нито се изкривяват от вятъра, нито абсолютно нищо. Тъй че не знам, трябва добре да се помисля дали да си пренебрегна комфорта заради визията или не. И те, ще видим общо взето какво ще направя. Ще отивам до сервечето да видя Мартин, ако днеска работи, де, защото е събота. И не знам дали работи или не. Нямам никаква идея. В града, между другото, много треноги взеха да славят на някакви супер необичайни места и вече човек да се чуди какво да прави. То какво да прави? да кара бавно. И тъй. Ще видим какво ще направя. Специално за огледалата говоря. Момчето забрави, кой да прави? Той са кефи са на аудито. Не знам дали се видя на камерата. Кефи са на аудито, гледа се салончето вътре. Той се отваря, станало 10 секунди вече зелено. Кой да прави? Между другото, като се кара градско, днеска е супер. Топличко. Сега мотора направи температура. И понеже от филтъра нещо прикапва масло на генерацията и мирише на масло. Понамирисва на масло и цима. Ще видим. То винаги между другото е тъй. Не знам как е при вас. Може да споделите долу в коментари, че ако и вие го имате този проблем, откакто съм го взел този мотор, когато му се сменя филтър, винаги прикапва. Защото ли се получава, направо не знам. Не, няма го днеска нашия човек.
ще дойде пред седмицата. Между другото, гледайте се моторите, приятели, да са технически изправни, всичко да е наред. За да нямате проблеми в последствие. Защото е много важно. Преглеждайте ги нещата. Затягайте ги, съответно, каквото има за затягане, за преглеждане, защото това е нещо много важно. Това не е като на колата, едва ли не да стане нещо да спреш. Тук се движим с голяма скорост и нещата в повечето случаи, да не казвам 100%, ама 90% са фатални. Тъй, че ако ние самички не се пазим, няма кой да напази. Ако чакаме някой кола тъс или тъс да напази, няма как да стане. Той е в някакви много редки случаи. Че така, приятели, специално за треногите, сега пак се сетих. За треногите сетих, вече снимате в гръб. И направо положението е много неприятно. Те даже вече нарочно ги слагат на такива места, че ти да не я видиш, но не може да снима в гръб. Много яка гледка, приятели, на Карандила. Надявам се да се вижда от тук, от ъгъла. Секунди имам. Вече няма и толкова. Ей, тук между другото много цъкат. В гръбчикът ти сложа тремочката так. И ти като дигнеш 60 и... Честито. Ама това е. Зато и до 59. Няма наистина. Аз се смея, обаче работа изобщо не е смешна. Аз ще направя едно две кръгчета е така. Колкото за спорта. Ето, ясно, че няма той да ми спорта. Вие не си помислете, че ще излезна малко с мотора и ще се прибера. Няма такова нещо, че имам после на зала. Днеска е ден за крака. Тъй, че... Пък днеска не знам събота битачи, има ли, няма ли битачи, какво има, какво няма. Защо не знам как е положението. Оп, на червена мина. Ай, сега и ти мине на червено, брате, и направо си... Направо си номер едно. Тъй. Какво става нашия? Набира скорост. Яко набира скорост. А, гледаме. Аз държа на часовника на мотора, не го сменям. Винаги стои на такова, на лятно часово време. Много се чуда. Нещо друго. Аз се чуда. Наистина много се чуда дали да не се взема шифтърче за мотора. Защото той е бах ти кефа човек. Направо ти... Няма мигач, брат. Няма смисъл да даваш мигач. Аз подразбрах, че ще завиваш.
че се чува дали да не се взема шифтърче на мотора, защото той е бахти кефа. Поне не съм карал между другото мотор с шифтър, но според мен това ще е бахти кефа, наистина. Като гледам, нито връщаш гъста, нито... много голям кеф е. Можеш и днеска една по една да направя, ама... няма да е днес. Виж, човека по въжевчане на спира, на пешеходците пък. Ние не сме газари. Браво, браво, мигач има. Ще така, днеска това ще бъде влога с мотора. Градско лежерно каране. Да разчупа малко ежедневието. Какво да го разчупа то? Аз съм отпускър, е. Много гадни дупки. Изключително гадни дупки. Познато ли ви е това място, приятели? Който ми е гледал влоговете, сигурно му е познато. Който не ги е гледал, еми време е да ги гледате вече. Дълго нещо съм замислял, между другото през отпуската, обаче все още никой не ми се е навил на къла да изкача някой връх. Още не знам кой и как и защо, но много ми се искаше Ботев. Обаче все още на Ботев е студено. Гледах, че повечето хора го качват в разгара на лятото, юни, юли, август. Защото там времето наистина се променя се адски бързо и не трябва да се ходи. За толкова начин не трябва да се ходи. Ами не трябва да... трябва да се оцели просто време. Така че имам много голям нарак специално за Ботев, защото ще го приема като изпитание. Но ще видим, няколко ми се навие на къла. Ще видим какво ще стане. Яко мерцедесче, кой е това, не знам. Не, CLS, SLS, нямам никаква идея. Не, не знам. Да не се излагам тук да говоря глупости. Другото, което още не съм решил, също какво да се взема, е обективче за DJI-ката. Искам да повиша качеството на клиповете, които правя. Затова ще взема нов обектив на DJI-ката. Гледам различни филтри, гледам различни неща, така че тук поне, нали, има голямо разнообразие. От филтри ще видя какво да бъде и така. Аз карам, колко километра направих. Това едно каране, 20 км е градско и че не ги усещам. Спирачната течност ще се сменям и още други консумативи, които са си. Антифриза го сменях миналата година, така че няма да го пивам него. Спирачна течност казах. Свещи, между другото, защото не съм ги пипал, откакто съм купил мотора свещите, така че мисля и тях
Няма проблеми, не давай мегач. Аз разбрах, че ще завиваш. Свещите няма смисъл за тях. И баща, докато му дам гъщице. Всичко е точно. Че така. Свещи ще смена. Ще видим какво друго още. Общо взето да ви кажа какво съм забелязал, че колкото по идиотски караме с града, толкова по ти правят път, колкото и гадно да звучи, правят ти път и общо взето вероятността да блъсне някой, да паднеш, може би е една идея по-малка, защото хората виждат, че правиш някакви ненормални неща, пазат се от теб, а като си някакъв възпитан, като спазваш правилниците, като не знам си какво, нали, просто нали, не че толерирам някой да кара по този начин, но това е. За жалост истината е такава. Не знам как е в... нали, не мога да кажа за всички градове на България дали се отнася, но специално за моя град е абсолютно така. И веднага ви давам отговор на моята теза, да защитя моята теза. Това е така, защото нали, давам ви чист пример. Миналата година щях да хода до... не знам някъде щяхме да се съберем да караме. Нали, много се пазя, всичко е прекрасно. И същевременно е тук на едната стофар, ми на другия стофар. Да брат, няма проблеми, всичко е точно. И на другия стофар е тук съм спрял. Ще така на стофара и спирам се нормално зад колите. Стофара е червен. След това става зелен. Ей, тук за точно за този стофар ви говоря. Става зелено, обаче зеленото е много кратки секунди. Вече няма буряч, миналата година имаше буряч. И нали аз виждам, че ще ми стигне времето общо, взето за да мина. И прицелям така, виждам един пешеходец, възрастен господин. И естествено, че ще спра. Спирам и му казвам, заповядайте господине, минете. И в момента, в който го соча, нали да може да премине движението, защото е там нормално, като видимо турист, да се дръпне. И му давам път и в момента, в който му давам път, един ме нахува толкова яко отзаре, че не мога да сваря да падам да правя кълбета. И нали аз отскочих такъв от мотора, нямаше проблеми. То какво нямаше проблеми? Смисъл, дарих се малко, но нищо нали сериозно. И го питам, викам, какво стана, че какво правиш, той вика, що кай спираш. Имаше кай примерно 5 секунди, защо спрямам мотора, защо спрямам пешеходеца, как няма спрямам човек, нормален ли си? Общо, зато той беше с две думи ситуацията.